And the Oscar goes to Everything, Everywhere, All at Once. 95-та церемония по връчването на наградите Оскар е вече в историята. Големият победител е филмът «Всичко навсякъде наведнъж», който спечели 7 статуетки, сред които за филм и режисура, за актриса в главна роля за Мишел Йео, която стана първата азиатка, удостоена с приза, както и за поддържащи роли за Кихи Куан и Джейми Ли Къртис. Отличието за най-добър актьор отиде при Брендан Фрейзър. Навални спечели Оскар за най-добър документален филм. Част от екипа е и българският разследващ журналист Христо Грозев, който се качи на сцената на най-престижните американски кинонагради. По време на събитието имаше и редица комични ситуации, които провокираха вниманието на киноманите. Представяме ви най-забавните моменти от 95-та церемония по връчване на наградите Оскар. Водещият на събитието Джимми Кимъл влезе в ролята на пилот от филма Top Gun и се приземи на сцената с парашут. Аплодиран от всички в залата, той изнесе закачлив монолог, с който се опита да провокира Стивън Спилбърг, Джеймс Камерън и Колин Фарел. По-късно доведе на сцената магаренцето Джени, което е една от звездите във филма «Баншите от Инишерин». Тя е не само актьор, а сертифицирано магаре за емоционална подкрепа. Или поне така казахме на авиокомпанията, за да я качи на самолета, заяви водещият. На път да връчи Оскар за най-добри визуални ефекти на филма «Аватар. Пътят на водата», актрисата Елизабет Банкс се спъна в роклята си, но запази самообладание и продължи напред. Тя обвини героят от последния ѝ филм «Кокаиново мече», което излезе на сцената с нея. Лентата е по истински случай и разказва за мечка, предозирала фатално с кокаин през 1985 година. Многозначително рожевият герой посочи публиката и се потупа по носа, с което Банкс се пошегува. Хей, трябва да изчакаш афтер партито, както всички останали. Един от големите победители на вечерта беше 64-годишната актриса Джейми Ли Къртис, която получи първата си статуетка Оскар за поддържаща женска роля във филма «Всичко навсякъде наведнъж». В категорията Къртис беше номинирана заедно с Кери Кондон, Стефани Хсу, Хонг Чао и Анджела Басет. And the Oscar goes to... Джейми Ли! Звездата от филма «Черната пантера» Ваканда завинаги застина на място и не изрази никакви емоции. Тя нито се изправи на крака, нито аплодира своята колежка, наблюдавайки случващото се с ледено изражение. За сметка на това, Джейми Ли Къртис беше една от най-щастливите звезди, получавали някога златната статуетка. I just want an Oscar. And the Oscar goes to an Irish goodbye. Tom Berkeley and Ross White. Продукцията «Ирландско с Богом» стана най-добрият късометражен филм. Целият екип реши да поздрави актьора Джеймс Мартин за рождения му ден, който се оказа точно в деня на церемонията. Публиката, част от която бяха най-големите холивудски звезди, се включи в изпълнението, а милиони зрители по целия свят станаха свидетели на трогателния момент, който Джеймс със сигурност ще запомни за цял живот. Happy birthday! Освен с елегантната черна рокля, Лейди Гага, която беше номинирана за песента си Hold My Hand от филма Top Gun Maverick, прикова вниманието върху себе си и със своята съпричастност. Докато вървеше към залата, Гага се размина с фотограф, който само няколко стъпки по-късно се спъна и падна на земята. Вместо да продължи, изпълнителката се спря и веднага се затича към него, за да му помогне. Когато се убеди, че е добре, тя продължи към залата. Постъпка, която изпечели уважението и аплодисментите на присъстващите. К
Тихи Хуан, който получи отличието за най-добър актьор в поддържаща роля, се здоби с прозвището Кралят на селфитата, след като си направи цяла колекция с снимки с знаменитости. Така, докато даваше интервю на червения килим, в един момент каза на водещата: може ли да приключваме, защото зад мен минават Риана и Лейди Гага и трябва да си направя селфи. След което тръгна след тях. Безспорно, най-незабравимата среща за него е тази с Харисън Форд, с когото се срещнаха на сцената 40 години след премиерата на Индиана Джонс и Храмът на обречените. Филмът на Стивън Спилбърг, в който актьорите си партнираха. С този трогателен момент приключи 95-та церемония по връчването на наградите Оскар, а отличените се отправиха на автерпартито, където гравираха своите статуетки.